И така, маняци, намираме се в Кадести Таун. Дропсъч пак направил някакъв телепорт. Като оня път, дето беше призовал група Скандал. Сега пък гледали с Очко видеото на Party Warriors за какаовия плаж и Очко се надъхал да се запознае с тях. Дропсъч взел, че решил да си тества новия телепорт. И така, на планетата Земя някакви си кухи гонали двама хаслеси, щото обрали банка. Това били нашите хора от Party Warriors, Даниел и Станкс. Те обаче ги я обрали наистина, а само по сценарий, за да е по-интересна историята. Сценариста намесил и някакъв рептил, ама в последствие го уволнили. И така, телепортирали се нашите хора при Очко и компания. Положението било емче добре ко, ама за Очко. Станкса като видял къде се намира, но станало лошо, ама по-лошо от Али Раза. Както и да е. През това време един облак от тези слушите казал на Ошан, че чул как Дропсъч се хвалял с новия си телепорт и тогава на Ошан веднага му се приискало да го гепа. Докато Очко и другите идиоти се опознавали с Party Warriors, из девиделица се появил Ошан, който пък долетял с някакъв облак. Гадното ухо гепало джаджата на Дропсъч и офейкал, но тък му да набере скорост и някаква лопата от нищото го изваскала в ухото. Оказало се, че Станкс колекционирал лопати в багажника на уникалния си автомобил Алфа Ромео. Събрали се всички, изкефили се максимално и решили да отпразнуват победата на Ошан, като организирали яко хип-хоп парти с елементи на трап с специалното участие на Party Warriors. А положението отново станало емче добреко. Емче добреко, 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 емче добреко.